Така, поехте малко въздух с някой друг изпарител, сега отново имитиращи продукти. Nevox Furin AR. Поредните подсистеми от Nevox, който се напуква да произвежда, да снася по-скоро различни неща. Тези системки са продължение на цялата серия, която започва с Ахикса и продължава с по-бюджетните варианти AR. Очаква се и A2. Така, да видим какво са ни изпратили от Nevox. Кутийката е елементарна, вътре има едно кабелче за зареждане, гаранционна карта, много интересна книжка, на която се струва да се обърне внимание. Аз ще оставя тук на страна. Една подсистема, ето е същата подсистема и в друг цвят. Разбира се, цветовете не са само тези, има много цветове. Виждате ги в момента най-различни цветове, поне на това нещо са добри. Така. Furin AR. От Nevox. Изглеждат познати, нали, тези подсистемки. Познати са, защото формата на всичките подсистеми е един и същ. Какво имаме като технически параметри тук? 1000 мАч батерия, изходна мощност от 9 до 30 вата. Поне тук има някакви наченки от една година, мощности са по-големи. Така, корпус алуминий и PCTG в танка. Танка 3,2 мл според едното и другото законодателство, TPD. Така, работа в RDL и MTL. Има зареждане с USB-C, с ток от 1 ампер, това ще го проверим, и един единствен регулатор на въздуха за действане от дръпка. Това е цялата история. 1000 мАч батерия никак не е зле. Има така прогрес явно и в батериите, защото все повече мАч успяват да набият в такъв съвсем мъгък корпус. Защо изобщо ги произвеждат тези продукти е друг въпрос, но явно това е търсенето, няма да коментирам. Показвам това, което са ми изпратили. Хубавото при тях е, че кертричите, т.е. еднократните кертричи, са едни и същи и при тези системи, и пред системите AHX и A1. Ето. Разбира се, тук имаме индикацийка и така нататък, но както казах, това е така по-скъпия вариант. По-ефтиният вариант, защо и за след по-скъпия, една друга тема на разговор. Както казах в началото, има една много интересна картинка тук. Така, картинката касае първо възможните кертричи. Кертричите, както виждате, са 0,4, 0,6, 0,8. Два вида има 0,8 и два вида има 1,2. И съответно тук са написани мощностите отдолу. И кратка справка за това кертричите на кои подове стават. И съответно техни кратки параметри. Разбира се, AHX-а е с батерия от 1500 мАч и така нататък и така нататък. Мога да се регулира едно, второ, трето, пето. Но A1 и AR са съвсем прости модели. Даже A1 има при включване на режимите на работа, докато AR-а няма нищо. Така, какво представляват и кертричите? Ето ги кертричите, наредени тук.
04-06-08-1-2. Забелязвате ръката разлика между тези кертричи, които са почти сходни, и А1, който е вече с 1-2 ома. Тук чувствително се вижда как насочеността е към МТЛ, докато тук общо взето касаят RDL. Защо е така, не знам. Аз общо взето ще пробвам кертрича за МТЛ, и това е 1-2 ома, за да видя просто какъв МТЛ-ски вкус дава това нещо. Така, кертричи съм ги показвал. Те се зареждат по различен начин, обаче това е стария и новия тип. Така, на новия тип за зареждане е отделена тази секция отстрани, а тук зареждането е с пречупване и с тапичка, която е тук. Това определя и тук в табличката, съответно, стария тип, ето тези двата, и новите типове, които са от другата страна. Аз ще използвам момента да зареда една течност. Знаете каква е течността, вече почна да я слагам в такава опаковка, защото се оказа, че някои хора са дразнат. Защо? Не мога да ви кажа, но чух такива неща. Една и съща течност е ми, защото съм прос и не мога да правя преценки. Затова карам на една течност. Така, напомпваме с течност кертрича и го оставяме реко да втаса. Разбира се, има индикация. Индикациите тук са три. Те са зелена от 60 до 100%. Зареденост на батерията, синя от 30 до 60, червена от 0 до 30. И мисля, че мига като падне още надолу. Така, чакаме я да се напои хубаво и правим тестове. Напои се и правим проба. Както казах, танка, който съм сложил, е 1-2 ома. Горе-долу около 10 вата е мощността, която излиза в изхода. Въздуха съм го отворил до края. А1 под като А1 под. Всичките неща с меш удивително си приличат. Така, какво мога да кажа? Аз лично, съдейки от техническа гледна точка, бих предпочел да ползвам този кертрич Ахикс. Защото има повече екстри, по-голяма батерия и така нататък и така нататък. Но в края на краища нещата понякога опират да имаш една еднодневка, която да пъхнеш някъде. Запъхане някъде просто еше и няма. Това нещо мога да се наври навсякъде. Такава еднодневка, както се казва, имитираш продукт. На който му трябва повече пара и повече мощност, просто взема по-нискомен кертрич на 0,4 ома, съответно на ватовете в изхода са около 30 максимума и съответно може да придобием повече пара и повече удар да придобием и така нататък. Но това е единствен начин за регулиране всъщност на мощността. Сменяш кертрича и съответно се настройваш на повече или по-малко. Интересното е при този кертрич 1,2 ома, аз нарочно го ползвах него, че се вижда как при него не само съпротивлението е променено, а и отвора тук за напояване, виждате колко е малък отвора и съответно въздуха също е по-малък. Иначе стандартен кертрич, закрепване с магнити, контактни пинове, нищо ново под слънцето. Ами, както се казва, да живей ефтин джака. Да видим с какъв ток зарежда, въпреки че това нещо е заредено. Свети зелено, но да видим все пак с какъв ток зарежда.
Иди на бях с къв ток да зарежда. В момента да я зарежда с 0,6 ампера. Това нещо е заредено до края. Ще го произразходваме малко и ще направим пак тест. Тесто е след като излезе вече на синьо. Цял ден ми трябваше. Даже още синьо зарено. Но отново зарежда с 1,72. Някъде до 1,8 най-много да качи. Така, какво мога да кажа за тая подсистема? Проста, малка подсистема, за разлика от предните, ефтина е, същите кертричи, използва като другите модели. Ако ви трябва нещо по-ефтино и по-елементарно, това е системата. Това беше всичко от мене, всичко за Fear in Air, от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!